Грешките при тегляне на ипотечен кредит. Какви грешки можем да допуснем, когато теглим ипотечен кредит? За 20 години на пазара Credit Center, за съжаление, сме виждали много пъти, когато хората правят грешка и мислят, че теглянето на ипотечен кредит не е нещо чак толкова важно и отговорно, доходите ни позволяват, банката ни дава парите. Това не е така. Много важно е да прецените наистина този кредит, който ще стеглите за 25 или 30 години, как ще се отрази на семейния бюджет от момента на теглянето и започването на плащания всеки месец. Ако надцените възможностите си, дори и да се намери банка да кредитира това, много вероятно е във втората, трета година да изпаднете в затруднение, когато се появи първо дете, второ дете, разходите на домакинствата се увеличават, видяхте какво се случи с ръста на инфлацията. Много добре е да се прецени дългосрочно как ще обслужвате този кредит. Не надценявайте възможностите си, защото ще закупите едно голямо и хубаво жилище, което ще ви радва, но риска да го загубите в следващите години ще е голям. Преценете добре кой банков продукт да изберете. При кредитните консултанти ние предлагаме над 100 различни оферти на ипотечни кредити. Трябва да изберете най-подходящия продукт за вас. Трябва да се вземат предвид от доходите в домакинството. Кой от двамата партньори носи по-големия доход? Да застраховаме ли живота на кредитоискателя? Какви ще са началните разходи по кредита? Какво трябва да направим, ако все пак изпадем в някаква невъзможност да обслужваме този кредит, за да не стигнем до взимането на жилището и продажбата му от съдия-изпълнител? Кредитният консултант може да ви отговори на всички въпроси и да ви даде много съвети, които биха ви предпазили от това иначе щастливо събитие, покупката на собствен дом, да се превърне в финансова тежест и неприятни емоции в следващия период. И накрая за спокойствие ще ви кажа, да, през миналата година България натегляше най-често ипотечен кредит за 30 години, но повечето наши сънародници успяват да се справят с ипотеката си между 10 и 12 години, но когато тя е добре структурирана. Заповядайте на сайта ни Credit Center BG. Големия избор от кредитни калкулатори ще ви помогне да видите цифрите и когато дойдете на консултация при нас, вече ще сте подготвени и ще имате точни въпроси, които да ни зададете.